Здравейте, приятели! В този трети видеоурок от моя плейлист за начинаещи WordPress потребители, аз ще ви представя накратко инсталацията на WordPress, която вече осъществихме. Ще се запознаете с дашборда и всички настройки на WordPress. По-точно става въпрос за административния панел на вашият новоинсталиран WordPress сайт. Ще получите малко повече информация, какво точно следва да се случи, за да можете да настроите вашия сайт, за да работи оптимално. Както знаете, до момента вече имаме две видеа. В първото видео обяснихме как можете да инсталирате WordPress чрез XAMPP, като за целта първо трябва да инсталирате XAMPP. А второто видео вече разглежда конкретно инсталацията на WordPress по същество. Това означава, че на този етап вие вече имате инсталиран WordPress сайт на вашия локален XAMPP сервер и сега вече следва въпрос да го настроим. За целта отваряме браузъра и отиваме в полето на адреса и въвеждаме там пътя до нашата локална WordPress инсталация. В случая това е localhost наклона черта WP наклона черта. Както виждате, се появи сайтът, който инсталирахме и аз съм логнат в момента, но за да ви покажа пълната процедура бих желал да логаутна и да логна наново. Това, което виждате, е екрана след като потребителят е логаутнал. Това е URL адресът. По принцип, от тук може да се логнете наново, но аз бих искал да ви покажа адресът, който е по подразбиране, именно WP Login PHP без параметъра на края, който беше. Виждате го в момента маркиран на екрана. Когато сте готови, можете да заредите този адрес и ще видите същия екран без съобщението горе, което ви казва, че вече сте се логаутнали. Ето. Сега просто трябва да видите вашия юзернейм. Вашата парола. И по ваш избор може да дадете отметка на Remember Me. По-долу, както виждате, може да възстановите паролата, ако се е забравили. Нека да разкараме това ненужно нещо към този етап. И това, което виждате в момента, скъпи приятели, е дашборда, който ви приветства във вашата WordPress инсталация. На първоначалното съобщение ви дава възможност да стартирате. Напомня ви, че може да промените настройките на вашия сайт, да смените темата изцяло, да напишете първата си публикация, да добавите страница, която е относно за блога, да разгледате сайта, да промените widget менюта, да промените настройките за коментари или да получите малко повече информация. Можете по всяко време от Dismiss, което виждате горе в дясно, да разкарате този прозорец. На този етап можете да го оставите. От менюто Help, на което в момента се намираме, можете да получите повече информация от официалните източници на WordPress, в случай, че изпитате някакви затруднения. От Screen Options можете да получите допълнителни настройки. Това меню Screen Options е различно за всяка една от секциите на дашборда. В случая виждате какво ви показва на General настройките на самия дашборд. И като начало ви дава кратка информация с какво разполагате. Разполагате с един тестови пост, с един примерен коментар, с една страница. Тук ви дава възможност да напишете вашата бърза чернова. Тук виждате активността, която е осъществена по вашия WordPress сайт. Тоест има един например на статия публикувана и един коментар, който може да модерирате от менюта по-долу. Тук долу получавате информация за WordPress, както и версията. Тези WordPress ни се зареждат от официалните източници на WordPress. От това меню можете да разгледате сайта, да видите как той изглежда, т.е. да се отидете на началната страница. От там, от това меню тук вече може да видите коментарите и да ги модерирате. Това е нещо като шорткат, който се появява винаги в административната лента. Нека се върне на дашборда. От менюто New може да създадете нов пост, медиа, пейдж или нов потребител. Казахме този бутон какво прави, вече го виждате и на практика. В момента сте на началната страница на вашия WordPress сайт. От тук мога да има бързи връзки към WordPress, документации, support форуми, фидбек относно WordPress, самия WordPress орага сайт. Нека се върнем обаче на дашборда.
Виждате го отново в пълен вид. Сега трябва да отидем на Updates. От Updates ще видите всички налични обновления за вашия WordPress сайт. От този бутон можете да проверите дали вашата WordPress версия е актуална. Към момента на правене на видеото тя е актуална. По принцип, ако има обновления, те ще се появят наново. От Reinstall Now може да преинсталирате WordPress, че считате, че има някакъв проблем. Може да изтеглите и ръчно 4.1 версията или която е актуална към вашия момент. Също така можете и да обновите вашите плагини и вашите теми, но в случая всички плагини и всички теми са обновени. Нека да отидем на пост менюто. От All Posts виждате всички публикувани статии на вашия сайт. Към настоящия момент има само примерната Hello World, която се провежда всяка WordPress инсталация. От тук виждате, че можете да я редактирате бързо, в детайли, да изтриете, да я разгледате. За тези неща ще се спрем малко по-нататък, когато в следващото видео се спрем конкретно на WordPress постовете и съответно статиите. Процедурата между другото е същата. Независимо дали създавате статия или модерирате статия или WordPress публикация, при един и същи метод на работа. Но за това малко по-късно. От тук може да промените изгледа. От Search Post по-горе можете да търсите съответно публикации. Имате възможност за масово, т.е. групово редактиране. Оттам може да добавите нова публикация, под него са вашите категории, вашите тагове, но за това, както казахме, малко по-късно. Нека да отидем на менюто Медиа. И от тук можем вече да изберем дали желаем да добавим нов файл от AdMio или да разгледаме нашата библиотека. Нека първо да влезем в самата библиотека. Тя на този етап ще бъде съвършено празна, както виждате. Това е просто защото не сме качили никакви мултимедийни файлове. Но в следващ видео урок ще се спрем в подробност на библиотеката и на мултимедийни файлове. Сега отиваме на менюто за страници. Както виждате, той изглежда по абсолютно същия начин, както менюто за публикации, с малки разлики. Отново отиваме на секцията за коментари. Вече разгледахме всъщност от шортката горе в административния панел. Сега от Appearance може тук вече следва да променим изгледа на нашия WordPress сайт. В момента сме на секцията с теми, а сега отиваме на секцията за Customize. От тук имаме опции, чрез които можем да донастроим нашия WordPress сайт. Както виждате, зарежда Homepage с тези настройки отстрани. За сега ще ги затворим. От следващата секция Widget можем да добавим различни widgets в позволените от нашата тема зони. Те могат да бъдат отляво, отдясно или отдолу. В Menus, където се намираме в момента, може да редактираме и да добавим нашите менюта. В Header можем да сложим заглавно изображение на нашия сайт. Тук виждате какви са препоръчените настройки за тази тема. От този бутон добавяте изображението, но в момента няма да се занимаваме с това. Background ви позволява да добавите background изображение или background цветови настройки. Процедурата е аналогична, много не се занимаваме на този етап с това нещо. И Editor, от тук виждате текстови редактор, който ви позволява да редактирате различните CSS или PHP файлове за конкретната тема. Акцентирам конкретната тема, не за всички теми. В случая темата, която е активирана е 2015 и ние редактираме нея. Отиваме на менюто Plugins. От тук може да администрирате всички плагини за вашия WordPress сайт. Може да добавите нови от AdMio. Тук виждате някакви предложения. Съответно, това са featured плагините, но за тях ще се спрем отново по-късно в друго видео. И тук имате също едитър. Този едитър ви позволява да редактирате PHP файловете на конкретния плагин, който сте избрали. В случая това е Akismet. Нека да отидем на Users менюто.
От това меню може да добавяте нови потребители чрез Add New бутона. Може също така да редактирате вашия профил. Нека да направим точно това в момента. Този профил може да бъде редактиран и от горе в дясно, където като го закарате мишката там, може да видите. Да, ето. Точно тук може да дадете Edit My Profile и да достигнете до този същия прозорец. Ще се спрем на тези настройки по-късно. Сега нека да отидем минуто Tools. Виждате наличните инструменти на вашата WordPress инсталация. Press This бутон е нещо много полезно. Може да прочетете по-късно да разберете за какво точно става въпрос. От тук може да отидете на секцията Import, от която може да вмъкнете информация от други блогове, които ви управлявате. Съответно, можете и да експортирате данни от вашия сайт чрез секцията Export, в която се намираме в момента. Когато изберете какво желаете да експортирате, просто трябва да кликнете на Download Export File. Сега да отидем на менюто за Settings. Тук ще се спра малко по-подробно, защото всъщност след инсталацията на вашия WordPress сайт, вие трябва да обърнете сериозно внимание именно на неговите настройки. Когато сте кликнете на самото меню Settings или съответно изберете от Settings General, вие автоматично отивате на генералните настройки. От тук виждате заглавието на вашия сайт. Ние вече го зададохме по време на инсталацията, но от тук може да го промените, ако случайно прецените, че то не отговаря на вашите нужди. Таглайна, това е под заглавието. С няколко думи може да опишете за какво е вашия сайт. В момента аз ще въведа един примерен текст, който просто ще ви даде по-ясна представа къде се появява тази информация. Така. От тук може да промените URL адреса на вашия WordPress сайт. Може да зададете и друг адрес, ако желаете хоумпейджа ви да е на директория, различна от директорията, в която сте инсталирали сайта. В нашия случай просто и адресът, и тази директория са едни и същи, оставяме ги по този начин. Отдолу може да смените имейл адреса на сайта. Това е административния имейл. От това меню може да позволите всеки да се регистрира, в случай, че ще желаете да създадете сайт, с който да поддържа масови регистрации. От тук избирате ролята на новия потребител. За тази секция ще се спре малко по-подробно в друго видео. Сега нека да настроим часовата зона на нашия WordPress сайт. Тъй като се намираме в България, логично е да изберем София. И просто трябва да го намерим. Значи София се намира в Европа, логично. Просто намирате Europe и ето и нашата София. Отдолу може да изберете формата на датата. В случая този формат е абсолютно приемлив, но може да зададете и ваш къстъм формат, както виждате. Може да постигнете и за часовите настройки. Имате линк към документацията. За часовите настройки от това меню може да изберете какъв да бъде езикът на вашия WordPress сайт. Ако си спомняте по време на инсталацията, имахте възможност също да изберете език в подразбиране. Оставяме го английски и кликаме на Save Settings, за да запазим настройките. Съответно съобщението Settings Saved ви уведомява, че сте запазили успешно вашите настройки. Нека да отидем на секцията Writing. Тук разполагате с настройки за форматиране, настройки за категория на публикациите по подразбиране, настройка на публикация по подразбиране, може да е стандартна или някои от изброените, които виждате от това падащо меню. Отново разполагате с достъп до Press Bookmark-а. И съответно получавате възможност да публикувате публикации чрез ваш имейл. Тук е описано как това следва да се случи. И съответно, когато публикувате нова публикация, WordPress автоматично може да използва update сервиси. В случая разполагате с този
апдейт сервис, но тук може да добавите и други апдейт сервиси. Имате линк към кодекса, за да разберете повече за тези сервиси. Reading секцията е много важна, защото реално погледнато чрез нея настройвате облика на вашия WordPress сайт. Може да бъде в типичен блок формат, който показва последните публикации, или да зададете фронт пейдж конкретен и пост пейдж, на който да се появяват само публикациите. Тук избирате на страниците, където има блок публикации, колко поста да се публикуват. Съответно в RSS фидовете колко публикации се публикуват. Какво да бъде показано за всяка статия, пълен текст или някакво резюме. И съответно отново менюто, което ни позволява да предпазим нашия сайт от индексиране до известна степен. Discussion секцията е много важна. Реално погледнато от тук управлявате формуляра за коментари на WordPress по подразбиране. Искам да обърна внимание точно на отметката, която току-що махнах. По принцип има един спам, който е pingback и trackback спам. Моята препоръка е тази отметка да бъде премахната. Съответно виждате, че тези настройки могат да бъдат редактирани за всяка публикация по-отделно. Съответно има плъгини, които се борят с pingback и trackback спам, но отново казвам, лично аз предпочитам тази отметка да бъде махната. От тук виждате други допълнителни настройки за коментарите, въз основа на които да подобрите вашата сигурност. Длъжен съм да кажа, че формата за коментар на WordPress по подразбиране не е особено сигурна. Точно поради тази причина е желателно да използвате допълнителни плагини за коментари, но това ще бъде разгледано в следващи видеа. Съответно, тук може да направите настройка кога да бъдете уведомявани по имейл за наличие на коментар, какво да се случи, когато преди да се появи даден коментар. Може да зададете настройки за броя линкове или съответно да зададете черен списък на думи, които могат да бъдат оприличени като спам. По този начин подобрявате малко повече настройките. И съответно можете да избегнете нежелани коментари до известна степен. Аватарите, това са картинките, които се показват до всеки коментиращ. Съответно виждате какви настройки разполагате тук. Когато сте готови, просто трябва да кликнете на бутона Save Settings, за да запазите тези настройки. Сега да отидем на настройките за медиа. Тук виждате различните миниатюрни изображения, които вашия сайт разполага. Едните са типичните миниатюри, кръстени thumbnail, другите са за medium размер и за large размер. За тези ще се спрем отново, когато разглеждаме мултимедийната секция. А сега нека да разгледаме структурата на вашите URL адреси. От гледна точка на SEO, мисля, че предложението Postname най-добре подхожда. Затова аз ви препоръчвам да изберете него. В случая точно това и правя за тази това инсталация. Отдолу в optional настройките можете да управлявате category base. Това е една паразитна представка, която следва да бъде премахната. В OptiBG вече съм написал статия по въпроса, но за сега няма да се занимаваме с това нещо. Просто виждате, че имате възможност да зададете някакво име, което да се показва вместо пътя до дадената категория. Тоест вместо да показва категория, да показва нещо друго. Тоест от optional настройките по-долу, вие имате възможност да редактирате category base, но за сега няма да се спрем на това нещо. От Collapse меню може да съборите това меню в по-прибран вид или съответно да го разширите. И на практика това вече може да се каже, че покрива всички настройки. Нека да се върнем на homepage на дашборда. И на практика това е беглото разглеждане на вашия дашборд на административния панел на WordPress.
Благодаря за вниманието, приятели. Следващите видео уроци вече ще разглеждат всяка една от тези секции в детайли. Благодаря ви. Ако това видео ви е харесало, съответно можете да го споделите в социалните мрежи или да коментирате. До нови срещи, приятели!